Welcome to Bansko! Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wings. Some power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wings. Some power and love. Our God is an awesome God. Our God. Alleluia! Еремия 33:3. Извикай към мене и ще ти отворя, ще ти отговоря, ще ти дам попросеното от сърцето. Но Библията казва, извикай към мене! Много хора днес викат към неопределени личности, да не кажат социални грижи и какви ли не още неща да чакат отговор. Но Бог е днес тук, кажете амин! Бог е тук, кажете амин! На основание на това, че Бог е тук, днес ви призовавам да извикате към Него, за да може Бог да ви даде отговор на молитвите ви. Това е Неговото слово. И то казва, извикай към мене и ще ти отговоря. И ще ти покажа велики тайни неща, за които ти не знаеш. За които ти не знаеш, но Бог знае! Чухте ли? Но Бог знае, за да дойде чудо в твоя живот. Искаш ли чудо? Искаш ли чудо? Искаш ли чудо? Може ли да се изправим всички? Може ли да ръкопляскаме на Господа? Може ли да му дадем славата? Защото я заслужава! Защото я заслужава! Може ли да раздигнете ръцете? Стойте присъствието му и моля ви, затворете очите си и очаквайте Бог да премине през вашия живот, Бог да премине през вашето сърце, Бог да премине през вашата съдба. Бог е тук днес, така че не омаловажавай това, което си тук днес. Бог има план с тебе и добре е да кажете амин. Добре е да кажете амин. Добре е да кажете амин. Амин. Халелуя! Yeah.